де голубине, извествуваше словесе, отверждение, явлейся, Христе Боже, и мир просвещей, слава Тебе. Има ли байначи? Има. Айде. Така да не остави. И ой, пръси ще вземе. Янице, ние сме на Янице. Ние вече сме отстъпваме вече на наследство. Аз си наследство. Ти влизава си? Благословен Бог канал, сега ни пресано и во веки веков. Амин. Елице во Христа, крести стеся, во Христа Святому Духу, и ныне пресно и во веки веков. Амин. Во Христа облекостеся. Аллилуйя. Вон наме мира все И духови Твоему. Господ е моя светлина и мое спасение, от кого ще се убоя? Господ е крепост на моя живот, от кого ще се плаша? премудрост. И първо послание на свети апостол Павла към коринтяните чете. Да внимаваме. Братя, не искам да не знаете, че бащите ни всички бяха под облака и бяха всички през морето и минаха, и всички в Мойсея се кръстиха в облака и морето, и всички ядоха една и съща духовна храна, и всички пиха едно и също духовно питие, защото пиеха от духовния камък, който идеше подир им, а камъкът беше Христос. Мир ти читаю, ще Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Премудрост, прости, услышим Светаго Евангелия мира все. Духове Твоему. От Марка Светаго Евангелие чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме, в онова време дойде Исус от Назарет Галилейски и се кръсти от Йоанна в Йордан.
И когато излизаше от водата, веднага веде да се разтварят небесата и духът като гълъб да слиза върху него. И глас биде от небесата: Ти си моят син възлюбен, в когото е моето благоволение. Слава Тебе, Господи! Слава Тебе! И от Господу помолим се. Господи, помилуй! Освещни мир и спасение душа наши, Господу помолим се. Господи, помилуй! Осветен храме с мистерио благовение и страхом Божий входящий фон, Господу помолим се. Господи, помилуй! О високо преосвещеннейшего митрополита нашего Серафима, честнем презвитерстве во Христе дяконстве, о всем прищи люди, Господу помолим се. Господи, помилуй! За да се светия водиче силата Те и свето и слизането на Святаго Духа, Господу помолим се. Господи, помилуй! За да бъде тая вода дар за освещение, за избавление от греховете и за изцеряване на душата и тялото, Господу помолим се. Господи, помилуй! За да бъде за освещение на домовете ви, на уния, които черпят и вземат от нея, Господу помолим се. Господи, помилуй! Същи Ти спаси, помилуй и ни запаси Боже своята благодат, като си спомним всички свети, пресветата, пречиста, преблагословена, славна Владичица наша Богородица и Преснодева Мария, защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Святаго Духа, сега и винаги и во веки веков. Амин! Сам Ти, човеколюбивец, дойди и сега чрез слизането на Светия Твой Дух и осветия тая вода. Сам Ти, човеколюбиви царю, дойди и сега чрез слизането на Светия Твой Дух, осветия тая вода. Сам Ти, човеколюбиви царю, дойди сега чрез слизането на Светия Твой Дух и осветия тая вода. И дай благота на изкуплението и благословението на Йордан. Мира всем И духове Твои преклонете главите си пред Господа. Тебе, Господи! Наклони Господи ухото си, ни послушай Ти, който си благоволил да се кръстиш в Йордан и си осветил водата. Благослови всички нас, които с навеждането на вратовете си ознаменуваме нашата арабска покорност и един удостойчив с пречищаването с тая вода. Да се изпълним своето освещение и това да не бъде, Господи, за здраве на душата и тялото. Защото Ти си нашето освещение и на Тебе отдаваме слава, благодарение, поклонение, заедно с безначалния Твой Отец, престия благ и животворящ Твой Дух сега и винаги и во веки веков. Твой Йордане, крещающу ся Тебе, Господи, Троическо явися поклонение, Родителе Бога, свидетелство ваше Тебе, возлюблена го Тя, Сина Еменуила, и Дух во виде голубине, извествуваше словесе отверждение. Явлейся, Христе Боже, и мир просвещей, слава Тебе. Иже во Йордан, за наша ради спасене Христос, истини Бога наш. Молитве пречисте, пренепорочна Свете Своя Матери, и все свети помилут и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Молитва ми, свети Отец наш и Господи Исусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амин. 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 Добро утро на всички ви, брати и сестри. Честит празник, светъл, а именно Богоявление. И уния, които носят името Йордан и Йорданка, нека да ги поздравим. Да ни са живи и здрави за много години. Честит им празник, честит им имен ден. Както всяка година,
върнем кръста на богоявление. Започваме с 20 лева. Който желая за негово здраве, за здравето на семейство, да си даде своята лепта. Почваме с 20 лева. Първи път 20 лева. 30 лева. 30 лева. Кой ще се види? 40 лева. Казвай го ще ти. 40 лева. 45. 45, 65, 55, 75, 95, 105, 120, 130, 140, 140, 155, 175, 180, 185, 190, 200, 210, горе-долу, 230, 265, 265, давайте, 270, 290, 300, 400, 500, 600, Haydi, haydi. 700, 800, 800. Nema. Haydi. Рипай! Haydi. Не дягай. Забавно. Не може да. Haydi!